Здравейте, днес ще направя класация за всички капитани от Bleach, от най-слаб до най-силен в Soul Society арка. Ако желаете да направя такава класация, но за всички аркове на Bleach, пишете в коментарите. Тази класация е мое лично мнение, не сте нужни да се съгласявате. Тук ще говоря с факти и нека да не губим време, а да започнем с 13-то място. На 13-то място съм сложил капитана на 9-та дивизия Канаме Толсен. Толсен не е слаб като сила, но проблема в него е, че другите капитани са на много по-високо ниво. Въпреки това има доста интересен банкари, Сузумуши Цуишики, който блокира всички сетива на човека. Въпреки това, като се биеше срещу Кенпачи Зараки, той изглеждаше все едно не знае как да го използва добре. Като комбинираш това с неговия безполезен Шикай, Сузумуши, който използва само веднъж върху Урю Ишида, явно има някакви лимити. Затова е на място. Нека преминем на номер 12. Капитана на 10-та дивизия Тоширо Хицугая. В Soul Society арка Хицугая е най-младия капитан с много малко опит. И във възрастта му се показва като постоянно действа с чувства и нерви. Затова бива лесно манипулиран и играе в ръцете на опонентите си. Разбира се, неговия меч Хьорин Маро е много силен и има много умения, но е лимитиран от потребителя си. Хицугая си няма почти никаква идея как да го използва. Затова е на толкова ниско ниво. И така, на номер 11 отива на Тана на 7 дивизия Комамура Сайджи. Този капитан е много предвидим, тъй като е просто един голям танк. Сайджин разчита на банка си Кокужо Тенген Мио, който просто го прави по-голям таргет. Разчиташ на физическата си сила да победи. Единственият му бонус е, че е много издръжлив в битка. Номер 10 ми беше малко трудно да го преценя и той е капитана на 12-та дивизия Майюри Куроцучи. Той е много специален капитан и силата му идва в това, че може да мутира тялото си и да отрови всичко около него с банка си Асоги Джизу. Също така има много трикове, които другите капитани нямат, но проблема е, че на него му трябва да се подготви. И ако му дойде нещо, което не е виждал или не е подготвен, за него почва да се затруднява. Както стана срещу битката си срещу Урю Ишида. На номер 9 идва капитанката на 2 дивизия Сойфон. Тя е доста трудна за рейтинг, но има работи, които другите капитани нямат. Като например с бойните си изкуства, които е много добра и се вижда, че без проблем можеше да се бие срещу Юруичи. Комбинираме това с опасния си Шикай Сузуме Бачи, който убива на 2 ожилвания. Това я прави перфектния асасин, но има един огромен минус. Нейният банка е Джага Хорай Кобен е почти безполезен, тъй като е тежка базука, точно обратното на това, което се стреми да бъде в ролята си като асасин. На номер 8 е един капитан, който в продължение на историята става мега силен и това е именно капитана на 11-та дивизия Кенпачи Зараки. В Soul Society арка Кенпачи се лимитира толкова много, че Ичиго с Шикай успява да го победи. По-нататък става извънземно силен, но тук просто замахва с меча си и е изключително издръжлив. Също така да не забравяме неговия Spiritual Pressure, който надвишава всякакви граници. Заедно с целият опит, който има в битки, колкото и да ми се иска да го сложа по-нагоре, тук е прекалено лимитиран от себе си. На 6-то място слагам един от любимите ми капитани. И това е капитана на 6-та дивизия Бяко Якучи, който е доста интересен, тъй като по-нататък нивото му на сила пада, тъй като другите капитани стават много силни. Но в Soul Society арка той е най-добър в почти всичко и е много умен в това как използва меча си Сенбон Закура. Това го слага на много високо ниво. Той е хладнокръвен дори и към семейството си, ако става дума за битка. Затова не може да бъде спрян от емоции. И сега навлизаме в номер 5. Ако не сте се абонирали, го направете, за да продължавам да правя тези видеа. И на 5-то място слагам капитана на 13-та дивизия Юширо Окитаки. За мен има много работи, които го слагат на 5-то място. Нека започнем с това, че е един от най-старите капитани в серията Ето. Въпреки че Занпактото не му е толкова силно, колкото на другите по-нагоре, е доста гадно за опонента си. Той може да връща всичко, пратено към него обратно, но има един много огромен проблем. Той е заразен от болест, която го убива бавно, но все пак е казано, че има Spiritual Pressure, колкото половината капитани взети заедно. И Ямамото каза, че заедно с капитан Кьорако са били съвършени в битка, затова заслужава мястото си. И на номер 4 имаме капитана на 8 дивизия Кьорако Шинсуи. На хартия изглежда като перфектния воин, въпреки че той не го показва.
и се прави постоянно, че не желая да се бие. Като дойде момент, в който се наложи, той ще направи всичко, че да победи. Дори и да използва ефтини трикове. И се вижда, защото е един от най-уважаваните и най-стари капитани на Готей 13. Неговото Занпакто, Катен Кьокуцу, много функционално и може да се използва в толкова много ситуации, че го прави счупен. Той прави така, че детски игри да стават реалност, в които той е майстор. Така прави полето в негова полза. Също така, неговия банкай, който няма да спойлвам, защото още не е анимирано, е казано, че винаги опонента му излиза мъртъв, затова заслужено четвърто място. На трето място имаме на пръв поглед мила и грижовна Ячиро Онохана. Всичко, което се случи в Thousand Year Blood арка, го е имало в Soul Society, но е решила да не го използва. Тя има толкова много опит. Все пак е една от фундацията на първия Готей 13 и беше кемпачи за толкова много време. Така че може да се каже, че нейният опит е много повече от всички до сега. Тя също създава най-бруталната дивизия, а именно 11. Тя е била лявата ръка на Ямамото в стария Готей 13. Много хора подценяват Онохана, но си помислете, когато се биеше срещу кемпачи, който вече беше толкова силен и без айпач, тя го разсипваше като нищо. Над 100 пъти отново и отново. Това много лесно може да се каже, че заслужава това място. На второ място имаме, разбира се, любимия ми вилан, Тоски Айзен. Дори и преди да се слезе с Хогюкото, Айзен е на пъти по-голямо ниво от всички. Той просто е най-добър във всичко, което прави. Като например Кидо, с което ваншотва капитани. Той е истинско чудовище и е толкова умен, че манипулира всички около него, което само става 100 пъти по-зле с неговия меч Кьокосугет, което е едно от най-силните Занпактота в Блич. Може да прави каквито си иска илюзии и да контролира всички сетива, което го прави недостигаем. Тези сили даже не му трябват, тъй като той е просто най-добрия във всичко и може да победи само с силата си. Много пъти видяхме, че може да победи всеки капитан само с един разрез от меча си. Но има един капитан, който просто е прекалено силен. И това е капитана на първа дивизия Кенрюсай Ямамото, който създава Готей 13 и неговата сила е просто нереална. Той сам казва, че няма по-силно шинигами родено за последните 1000 години. Освен, че има толкова опит и е толкова умен. Има и най-силното Занпакто, Рюджин Джак. Просто никой не може да го спре. Ако Айзен не беше се слял с Хогюкото, като се биха в град Каракура, казвам, че Ямамото щеше да го победи. Той просто седи на върха, защото никой не може да вземе мястото му. Много заслужено първо място. И така с това приключва тази класация. Надявам се да ви е било интересно и ако има желани класации, които да направя, пишете долу в коментарите. Това беше от мен. Ще се видим в следващото видео.